Здравейте, хора! Днеска сме с нов епизод на Истина или лъжа. Днес съжалявам, не можах да играя седмо ниво, шесто, но сега ще играем и седмо ниво, мушкато. Това е нов видеоклип през 2019 година. Ацтекската империя е по-стар от Оксфорд. Не. Научих си грешката в някои от предишните епизоди. В Великобритания има закон, че гласи, че да се умира в парламента, да, знаем го, правили сме го. Вън, музиката четвъртата, четвъртина с точка и осмина са. Не. Не може да се диша през устата, ако езика ви е плотно нагоре на непцето истина. Костенурката е бозайник. Те е такива лесни. Пикасо е бил известен музикант. Земята е идеално кълбо. Котките имат 15 зъба. Не. Бил Гейт е най-богатият човек на света. Е, как е? Бебетата се раждат с 300 кост. Истина! Е как бе? Държавите не са 12, най-голямото семейство в света е. Не! Не ста хора. В лимонада има повече захар, отколкото ягоди. Не знам. Така. Най-малката кост в тялото се... В ухото. Един орел може да убие един млад елен. Да, може. И дори сърничка. Може и бебе да отнесе човешко. Звука е най-бърз нещо в вселената, не. Светлината. Кобрат Пулев е най-известният български боксер. Да. Слоновете са бозайници, истина. Истина е, Куби. Рос Лич е най... 20 години. Не. Никой знае. Клетъчното дишане се извършва от... Бе. Ноктите на ръцете... Да, по-бързо стат. Осите и пчелите са насекоми. Как не са насекоми? Една... Има. Приложението YouTube. И да прави стримове. Филмчето на Микки Мауса. Disney Channel. Минус 40 градуса е единствената температура, която е еднаква. Не го знам. В първата световна... Не. Не са убити толкова. Учих го наскоро. Канада е втората по площ държава в света. Да. През римската епоха гълбите са използвани. Да. България е... Не. Лъжа. Черната дупка е... с масата на слон. Бил Гейт е създал първия компютър. Не.
Истина. Минахме го, хора. Много добър съм. Ябълка. Та-та-та-та-та. С очички и уста. Джон Атанасов е създал първия компютър. Истина. Вече го отговорихме просто. Цвети Пиронкова и тенисистка. Истина. Княз Борис Покръстител е... Не. Геконът е най-големия гущер в света, най-малкия. Има и много по-малки, колко по-малки дори от пръста ви. Гекони, хора. Рибата балон е от... Не е отровна. Е отровна. Е, как не е отровна, бе? Бък в системата. Сърцето на скалидите е в краката. В главата. Наистина? Калмарите имат 10 пипала. Да. Това не го знаех. Джери е герой от SpongeBob. Не от Том и Джери. Пова... Пивоварната закорка е... Имала две имена. Лъжа. Африка е най-големият континент. Пак лъжа. Най-голямата танкова битка е в историята е била... Курск, да. Марс е втората планета от Слънчевата система. Не. Първите бонбони са появили в Австралия. Лъжа, в Египет. Титаник не е истински кораб. Лъжа. САЩ е... Лъжа. Има град Триполи в България. Не. Не. Мина. Поздравления. Венерина мухоловка. Костенурката може да диша през дупето си. Не, истина, ама... Според играта е... Футболен клуб Левски. София през... Сътъден през... Да, толкова същата година. През 1914 година. Ако изядете 4 черни бе от робна мечка, ще умрете истина. Защото има много... Защото един много мас. Две трети от всички хора на Земята не са виждали сняг истина. Защото... На 22 април е ден на Земята. Всички болести са заразни. Не. Всички. Истина. В град Хисария има 22 избора. Истина. Селена Гомес е от Италия. От САЩ. Смислих, че е испанка. Стара Загора е град на Русите. Да, Балхата. Европа е най-малкият континент. Най-високата статуя в света е на... Лъжа, хора. Така... Не, обърка го. Чарли Чаплин е американски президент, хора. Софи Ден Нош е реалити. Железния.
Не. Да, подобрява околната среда. Засаждането на дървета и минахме още едно ниво. Това е видеоклипа, хора. Ако ви е харесал видеоклипа, абонирайте се, дайте лайк и се абонирайте с камбанката. Чао и до нови срещи. Това ще го продължим на четвърти епизод на Истина или лъжа. Ще стигнем до 13-то ниво.